На капка и на тоя, на капка и не, да тоя е друга. Аз се казвам от правителството на Волен Сидеров. И се казва, види кой си Васпара. Затова защото искам да докажа, че ние в България трябва да защитаваме истината, хората да имат голяма пенсия, нашите майки и бащи да са живи, а не само да умират хората, а и затова защото ние сме от протестиращите. Искам... се малко от себе излъпте зъбе, озъби се малко. Организираното правителство трябва да падне на Орешарски. Ние не искаме правителство на ПКП. Искаме да падне организацията и Орешарски да паднат и всичките комунисти да паднат. Искаме Волен Сидеров! Само Волен! Да дадем пенсии 1000 лева, да заплати всичко и обичаме Волен. И с даже, и с малко маде. Иде да тръгнем напред. Защото аз 6 години съм... Стиме ми мене, аз ще кажа. Волен, Значи, Волен. в този момент, ако не стане това правителство, оня президента назначава на третата сила. А това е ДПС. Тя ще пробва пак. Обаче той вече на четвърта на Волен не може. Ако реши. И Волен кой ще предложи за него, за той за... Да, за капка. Ти знаеш, че път се е в затвора. Волен Сидеров играе игри, които отстрани сме добре, ама не е за България. Играе игрички. Ама, виж какво, целият номер е такъв. Много си е важно да имаш малко представители в парламента. И ти да, и понеже му е дало номера, той да прави тези игрички, не казвам тук чу-чу-чу. Той, нека да поема отговорност да види, а не само отвънка да говори. Патриватко си има и пиене, има и сиене, има и си кибит, има и шапката му Токио, Япония. Да те гледат си много ума. Маде и Япония. Токио.